Тодоров Пейдж представя. След многобройни часове проектиране на детайла, разработване на иновации и безброй тестове за перфектност, с гордост ви представяме нашия нов продукт – рамка с 3D индивидуален модел на превозно средство, която дава възможност на всеки човек да създаде своя уникален дизайн. Това е ново измерение на персонализацията, където мечтите ви за идеалното превозно средство оживяват. Това бяха примерните модели на Тодоров Пейдж, но при запитване се добавят всички детайли на колата като стикери, марка, модел, джанти и най-важното – индивидуален номер на всяка една количка. Какво чакаш? Айде пиши ни!